Не, моя той бързо да реде, виж. Не, моя, защото съм си набухал компа чек с... Имам 20 гигабайта само свободно и затова. То не са само те знаеш колко са ме обибавали постоянно. Няма като включа повече работи, тогава забия, иначе. Пак сме с Блиц, това ми е познато. Пак с... Едната игра пак седяхме тук, да. И така... За малко first bot. Да. Само че ти уардна тук. Еми да ги вижда. Чай, че се дигнах магията, която не трябва мъга. Не, тя точно която трябва за ганкове, ама... Каквито стана ми дед ги кнопвам. Ху. Хубаво ще дойда от тук направо, ще мина отдолу. Аз си имам търкове. Ай, готово. Бе, не си го взем. Чай, вземат си. Джина. Ще го оставя. Трябва да остана при тебе на лейна малко да пофармя. Издигна втори. Защото сега съм баяна зая. С няма флаш между другото. Но ще е хубаво да хелпна на нас. Джина. Дезориентиран. Ти трябваше да изчака да му дойдат миньоните и да флашне към миньоните и Блица някак да го дръпне. Ама той... О, той... Бягай. Бягай, че умираш. За виж какъв демедж. Ръкохватка. Че аз се уард на реда. Как ще той силно го е взел? А, не. Джинкс. А, оня. Да, ясно. Мой ги ласт хитва. Викам. Малко съм назаре с левелите. Грейвс е на топа, да знаеш. Той прави някакви проганкове.
Това за какво беше това? Аз го видях още на топа. Правите ли го? Тази Диана ма вижда. Не ти е проф. Оф, то пак ще мре. Знай, че Пантеона еърли герой. Той Пантеона еърли. Не е нищо неочаквано за мен, ама... Ще така как им избягах едвам. Грейвса беше там, аз чех за Пантеона, да. Той Грейвса беше там. Избягах му. С нея съм сел да баквам. Ти вече... Да. Ясно, ама... Пантеона Арли може да фидни другите. Ова ботом добре се справя. Трябва ми 6 и ще му ганг. Тая Диана там... Блица, виж какво направи. Бой тая! Виж я! Боя, ти ще убиеш. Кю. Бягай Дианата идва. Човек. Бойджина да ни даваш асист. Тая може да я убиеш намето преди... Това нещо не мога да направи. Той да дойде. Нямам мана. Той не ме вижда така в храста. Се измъкна. Бегай там. Нас се гледа пак с такова. Аз не мога да дигна 6 човек от тия файта. Но не, наистина правим демедж, блицам. Фана.
тъпи кил им даде. Той 50-60 бил. Мога, само да взема права. Сега носа пак ще мре. Май ще трябва на нас... да му хелпна. Загледай ги 9 или аз съм 6. Той няма един вард, той е. И Грейвса го ганква е. Айде дай сега. Такъв фокус. Не бе, той биш един, аз бих другия, то стана манджа с лайна. Добре, вие поне там на... оставяй, свърши. Вие поне там на бота ги правите. Даже го оставам да го взема. Сега Дрейка е фри. Ако дойдеш. Нямам смайт обаче. Сега ще виж. Блица го взе. Блица взе и кила и... Те го набарят овс. Пантеона зад нас. Блица да го дръпне. Не бе, много лошо го бутна. Бегай. Бах ти фил. Няма, далече бях. Далеч. Човек умирах, помислях, че ще флашна, ама... Ако не се бях пробвал, умирах. Мислех, че ще флашна, сега само се иска да флаш. Нямах мана за Q, човек. Не бе, той скочи на това, бе, той. Той скочи на Лебланка. Нямаше... Поне си иска да види телепорта наса да му е да стак. Нас има 117 стак. Давай, ясно, ама Дианата се да прави демедж. Много са малко беше. За 15, ако беше на 10-та минута.
Сега... Не, чут ли сме, бе, да 40 голд повече. 30. Едвам. Тук ме видяха май някъде. Отвората. Тук сега да направим този Грейвс. Трябваше да се отида настрани аз. Ма щеш да ми скочи. Той схапи ли си скока, не знам. Дианата. Близо, ако я дръпне. Да дърпа джина. Ти като на Блица това. Като на Джинкса. Смееш правя... Какво да правя? Армор ще правите. Лобото е добре, лобото му прави демедж. Нас са само фейлва. Сега ще може да се стакне малко. Но той има и речи бул. Блица, какво прави? Той бара всичките килове. Спокойно е. Само го плаша. Ма само махам то случай, мат. Бе, дефендвай ме турет. Тут с Грейвс даже не хитва. Бегай. Беги, чета с Диана фидната на празгя. Не, махай са там. Пантеона, човек? Да, бе, аз съм. Защо съм аз? Та трепе. На малко лайв бяхме, аз какво да правя там? Да умра и аз. Набия на копия една буца в главата. На гръб. Не бе, тя Лебланка я правиш на лейна и повече фармаш, ма взе да ромва човек. Той Блица взе кила. Имам. Аз без ултимат ще го убием. Докато нямаш смисъл, че го оставям, защото докато дойдеш Блица ще го убил с пасивката. Блица ще да го е... Дрейка. Втори Дрейк ще събаряме коли после да не знае. С бонус. Само някой на топа... Знам, че... Да, е фаст. Помогни ми малко. На 26 стана, бежа го смайт. Давай. Бягам. Пантата. Не, без Лебланка не трябва да се взема с тъпо енгейджмент. Виж го! Какво прави? Изтече филва на линията ми...
Какво прави то с нас, бе? Да, те ни застрашиха някакви битора. Буклук. Давайте ги, давайте ги. Те си схабиха, те бакнаха. Его пантеона е долу. Взимай то според. Ще ги дайвнем, само аз цели. Те нямаш това цели. Всичка тя дем лайната. Без любонка няма се бием. Сега нас ще умре. Сега да ги срещнете. Кой ми спрява, е? Не умрял гъс. Ще се отидат базата по-бързо. Как ни падна мида? Не знам бе, човек. Какво натисна? Някакво копче си натисна. Те пантеона ще я бутне за като цяло. Няма смисъл. Не знам, че... Аз са 200. Сега виждаш какво става, виждаш какво правят. Ага. Сега само дефенд. Докато не мине барона е дефенд. Няма да влизаме от базата. Аз с Frozen Heart, бе. Frozen Heart, 26-та минута, един Frozen Heart и не буташ. Не, те скули то с на бота пада, нищо не може да направи. Как ще я пазим като миньонче на пушнат мида. Виж, тя Дианата идва с барон бъфа. Нас. Давай го това. Стни го. За кой дойдох сега? Нас са умря пак. Бегай, че той виж го. Пусна снайпера. Дианата и той го уби, намито. Добре, поне му ти барон бъфа.
Не можа да видя нищо, човек. Дрейка спална, това виждам. Сам дет ние не може го контесна. О, тя Диана тъцка. Той е на шътдаун, смятай. Той 6-4-10. С 2 асиста, имаме 23 кила и 2 асиста. Че си направя локита поне. Блица 5-5-13. Давай, аз. Добър е. Много килови взема. Тук ги няма, идват при вас. Идвам. Идвам, мамкам. Давай, убивай я. Бутай. Се фанах на майка си и баба си. Давай ми да. Искам една кола да падне. Дианата я няма. Теч, направо ги дайваме. Какво е съборим? Тя едва ме хитнат. Чакай, идват минути. 20 секунди, 2 коли му е бутнем даже. 20 секунди, Диана. Давай, ударяй ма с копията. Дай сега кулата. Давай го. Грейвса. Много тавър хитови изяда. Бегай. Доста разстреля. Знам. Той няма къде да отиде. Той беше... Не, падна и хита. Сега никаква кула не взехме. Ама бе, няма кула. Те ли? Аз... Това е му обръли джанката на бързо. Лека. Не, чуват ли си? Аз нямам автомат даже. Това ултимата на Вито е голям. Сирито. Тая е кулата, те са долу и... Насо да ходи там. Те няма, те е на единия на топа, другия на бота. Имам вече. Спът, ама пантеонаката такова... Виж човек, Тома стъмва, какво да направя? Не мога човек, виж ма, аз съм на едно лайф. И сега Лебланка, защо я нямаш? Да й набие едно кю. Хубаво, че Лебланка флашна, че... Какво ще избяга човек?
Гледай как падам, я изкача бързо и на пантеона. Не, до Бланка тя има копия, ще ме избега. Дай пантеона, слоната. Имам шилд. Давай, я ти ще фаниш. Барона. Ако ли Бланка дойде, ще го направим. Имам смайт. Няма да го вземе. Ама ли Бланка трябва. Ху. Добре, човек. Грейв следва за това. Той Блица сега трябва да отиде. Дай барона. Имам ултимата, човек. Давай барона, бе. Давай ще ме уби барона. Насо, какво прави? Насо стаква. Насо стаква. Дай се махаме. Взмай реда. Дай се махаме, че ядем. Добре, армор ми трябва. Те трябва да се пушва. Този барон кули трябва да вземем. Чек, тя ще шотне. Само да взе. Чето си не правим много ден. Той ще изтече този барон бъв. Той половината изтече. Аре. Не бе да скачат, нали? Са много мощни се заселях. Дай се. Пантеона го няма. Той докато отне, може да направим трима. Утвам я. Искам го спасявам, а аз сега ще умря заради този буклук. Какво? Бланка, мъртъв е. Те набия тук. Ако не убие Тидианата. Тидианата остана на половин чарта. Разбираш ли? Спусна зонят. Не, няма да напушват. След 15 секунди скача Блица. Един тим файт и ги бием, то вече 46 минути. Няма значение, кули-мули. Ще ги зайдем. Той има 400 стакани, 36 минута. Трагедия. Хората имат по 800. Стая Диана човек няма смисъл да я отвам. Пуска се зонята и нищо не прави, разбираш. Само с хабялото. Блица да дига пантеона.
Малко ада имаш. 230. Баквай. Ето какво? Стана сега пантеона за Лебланка, не е добре това. Пихна 2 пъти, Грейвса. Тя Лебланка скочи, човек, аз ако не я дефендна, тя умре от нет. Идва ти Дианата, бегай, махай се там. Махай се, един тимфайт и ги пръскаме. 230 ада е малко, човек. След 2 минути има барон. Ска миньонци трябва да дойдеш да чистиш някой, да чисти миньонци. Не ги изчистях вече, ама. Аз бавно чистя. То сме мисна с това. Съм на едно място и то сме мисна. Баквайте, виждате ли къде са? Кой ще мре там се? Джина... Кой умря? Давай, слоната е. 2 слова е набих. На бота туретите. Свърши то, чакай. Оставай. Кулите ще вземем, човек, кулите. Имаме 30 секунди. Той нас също чисти, аз, спокойно. Трябват ни кули. Не. Чай, че ми спряха. Кюто... Бягай, Дрейка ще си вземе. Спокойно. Дрейка да си вземе. Има... не знам кое има, курема. Няма май. Всяко ме убият за този Дрейк. Не, пантеона идва, човек. Вставай сега. Айде. Какво да направи човек тук? Аз мога да им набия рандуим, ако дойдат. Ще направихме пак. Маме, трените ми трябва вече. Четири лайф имам. Няма това. Нищо. Не е фатално. Спокойно. Има ред, ако искаш, ела. Фул билд ли си? Трябва да си направиш това за армор пенето. Направил ли си? Добре.
No, са как ще му изкочат сега? Виж го. Айде. Спокойно се измъкна. Спокойно. Давай Дианата. Виж как ми изхъби ултимата. Няма, това беше. Видя ли какво стана? Умря на мида и... То браво. 3-20 секунди до нас. То си има на голямо си да човек това. Грейвс ако му е, защото. Не, нищо не може да направи човек. Само. Сама не може да направи нищо. Са трябва да керите.